Bata mais de bola. Погачата е дарена за Свети Костадин. Чувате ли ма всичките? Чувате ма. Огромна хубава погача. Брашното е 3 пъти пресеяно, от мома изпечено. Награда изсушена. Обявяваме първоначална цена 50 лева. Първоначална цена 50 лева на погачата. 60 лева, 70 лева, първи път, 80 лева, първи път, 200 лева първи път, 200 лева втори път, 200 лева трети път. Да ме осладко, Гоше, заповядай. Благодаря ти, Гоше. Да. Добре. Второто нещо е, така се дарява, хляб се дарява на Бога, за да може и ти да ядеш. Първоначална цена 20 лева. Първоначална цена 20 лева. Хлябчето на буба, нямате си на представа. И 50 лева. 100 лева. 100 лева първи път, 100 лева втори път, 100 лева трети път. Айде. Заповядай, здраво. Живи и здрави. Благодаря много. Имаме едно хлябче. Така, като го гледам, ако седнеш едно парче сира на батгенчик и го опраска. Например, малко свалинка. Как беше като на ден Явана тук, та била такава, мора всичко замина, да трябва гладно. Работи цял ден да те питам. Така, слагам 10 лева първи път. Чувате ли ма? Бай Любене, обърнете малко внимание насам. 20 лева първи път, 20 лева втори път, 20 лева трети път. Браво! Иле, заповядай. Ти си мома замесена. С кальман косирана вътре, леле, майко, леле, ти да видиш.
Ето баницата тук пред вас. Топла, хубава. Първоначална цена 50 лева. 50 лева баница с кальманско сирене от Мандра Олимп. Млякото от семейство Самарджиеви. 100 лева. 100 лева. 100 лева първи път. 100 лева втори път. 100 лева трети. 150. 150. 150 първи път. 150 втори. 150 трети. Сирома Генчо. Жив и здрав да е той и семейството. Има дарители, 2 кори, 2 десетки яйца. Казвам ви, значи, това знаете защо го правиме и как го правиме за набирането и средства. Първоначална цена 10 лева. Значи това да отива не е до това колко му събирността, цялата работа е да наберем пари, за да може да направим и осветлението. Имаме уверението на Боби Самарджиев, там и на другите, че всичко върви по план. Нали? Ще изгради осветлението, но трябва гинти, бе, хора. Не знаете? Та 10 лева. 20. Ти ги изпържим най-на скарата, няма проблем, скара има. 20 лева първи път, 20 лева втори път, 20 лева трети път. Бане, ляп се яйца вървят варени и ти пуцаш. Като ти скараш косите нагоре там по... Яйца, почваме пак, 10 лева са, да знаете. И качваме нагоре. Аз давам 20. 50 лева. 50 лева първи път, 50 лева втори път, 50 лева трети път. Краси, жив и здрав да си. И до година с една булка. И с бебе, да. Бебите са, какво дойде са? Жив и здрав да е. С бебе. Как дойде? Заповядай, Краси, жив и здрав да си. Бутилка Лузо, голяма. Първоначална цена и турам 80 лева. Аз казвам, аз преценявам, вие си направете сметка. 80 лева. Узо. Ето го тук пред вас. 2-литрова бутилка, голяма. Чакам вашето участие. Не пиете ли, бе? Нямате ли? Аз давам 100 лева и я вземам бутилката. 100 лева първи път, 100 лева втори път, 100 лева трети път. Ще я пине. Обаче преди да стана зряло, първо опрясно. Това е сирене от стадото, млекото от стадото на братя Георги и Иван Самарджиеви, живи и здрави да са, а изработката на сиренето от Стояне, обърни се, от семейство Лила, София и Стоян Пъклеви. Те го изработват, живи и здрави да са, от кальманци за кальманци и специално за вас. Първоначална цена му слагам 50 лева. Прясно сирене, калиманско. Изработено от чисти продукти, екологични. Страхотно е. 70. 100. 120. 120. 120 първи път, 120 втори път, 120 трети път. Гене твоя. Има дарено едно агне, което е горе на Параклиса, няма да го докарваме тук. Дарено агне, огненце малко. И искам да направим един малко по-сериозни хора да излезнем. Сега мамка му стара, не сме чак толкова сиромаси, за да се стискаме.
Може да се групирате двама-трима и заедно да го вземете, бе. Лошо нема. Разбирате ли? От трима по 300 1000. Така е, що сега? Края на краища. Да. Па може и па и един сега. Агнето не можеш да го вземеш. Не можеш да го вземеш 300 лева да го пуснеш за 200. Няма как да стане. Затова му турам поне неговата себестойност. 300 лева агнето и с това приключваме, да може да продължим с веселбата. 300 лева първи път. 500. Чу го, Вики. 500. 500. 600. 600. Чувате ли? 600. Има ли следващи? Желаещи? Чакаме, давай. 700. 700. Трябва да го докараме на 3 по 300, бе, и 100 отгоре. Така. 1000 лева. 1000 лева. И слушайте му малко и се обърнете. Вие не го познавате, но баща му го познавате. Може да стане да го видите и той ще стане. Не, ще стане, защото така се прави. Той си е наше момче. Благодарим му за това нещо. Жив и здрав да е, много здраве, желая на него, на семейство, на всичките. И какво повече да кажа? Жив и здрав, жив и здрав, момче. Много здраве. Агнето отгоре, ти ще си го забереш, няма проблем. Няма да ли си го пасе там? Ти си пана. Дава 1000 лева и пак ударява. Дарява го! Ето ги парите! Това ще ви го отчита след малко, като пребра всичко, какво са събрали от търга, непременно. Не, бе, те по математика имаше двойка, бе. Кой бе? Боже, Боже, Боже! Тия ме искат в Сорбон, Боже, от всякъде бе! 2, 3 плюс 2, 5, айде! Давай да върви! Трябва да го обявя на ново от това агнена търг. 301 лева и 50 стотинки. 400. 500. Диньо. Нищо да е. Той кида горе за... На Свети Петър кида, да знаете, нема страшно. Така, 500 лева първи път, чувате ли? 500 лева втори път, 700. 700. Чувате ли? 700 първи път, 700 втори път. Това намаля. Да научи така, бе. Тя ти ли да научи, бе? Добре. Добре, ама сметки. Тя, ако си одил при баба ти, тя научила, ама дядо ти. Нама мъчува. Ой, Димитра, това е така, брат. Много стени, къде искаш да минеш, брат. Така, 700 лева. Иван Цуцаков, жив и здрав да е. Нека Господ да му дава здраве на него и на цялото му семейство. Желая му го от сърце. Ване, агнето е твое. Създадохме напитка Джънгъл. Малката чашка е за 2 лева, голямата е за 3, който иска да купува. Така. Видяхте ли сега? Ей, така. Абе, това дето са го дали, трябва да го избия. Първо, добре дошли на всички, дето уважиха празника. Свети Костадин и Елена, въпреки че днес е празника на буквите Свети Кирил и Методий, ние ще ги празнуваме
и двата празника. Добре сте дошли на всички гости, приятели и наши селски, дето са хората от селото. Те ни са и приятели, и близки, и най-близките от всички. Така, искам да ви поздравя за празника и да спомена само няколко имена. Знаете, Курбана, въпреки малко така, всичко това, дето е на масата, всичко, дето го консумираме в момента и дето ще го консумираме след малко, е благодарение на Иван Цуцаков, Иван Евгениев Цуцаков, жив и здрав да е, и неговото семейство, с съпругата му, с децата му, с майка му, с татко му и сестра му от Америка. Всичките... Не, татко му не барете. Татко му не барете, майка му може. А така. Майката е за това. Така. Ване, благодаря ти. Така се прави, така мисля. Ти си нашето момче. Благодаря ти за това страхотно нареждане на масите и за всичко останало. Скоро ражда истината, трябва да има малко и такова, иначе не знаеш така, не ме гледай. Така. Да. Така. Сега хъпнете, знаете каква е церемонията. Тук тия, дето не знаят, ще ви я кажа. Ядете. Нахранвате се едно хубаво. Тук ще има една кутия, която или копа, в която ще се слагат паричките. По това как сте се нахранили, как сте одобрили яденето, ще преценим вътре какво е събрано, какво е оставено, това ще го кажем. Мога чисто съвест и чисто сърце да ви кажа, благодаря Лила. Малка, трябваше по-голяма, нищо е. Не, по 100 се събират, извинявам се. Добре. Само думите лати. Миналата година, да ви кажа, събрахме 3000 лева. 3000 лева калманци на Курбан никъде не е събирано, да знаете. За което се радвам много и плюс още дарители. Обявили сме една кампания за събиране на средства за осветлението, не за освета на кръста, освета е направен, осветлението на кръста и навеса, който още действа. Значи за навеса парите ги има. Продължаваме да набираме за кръста. До някъде има и там, има обещанието на други хора, които искат да помогнат и ще помогнат. Някои от гостите се тръгнаха, но всичките са тук останали. Тук е председател на Общинския съвет Сандански, Гошо Батев, познавате го момчето. Радвам се много за което Гоше, благодаря за уважението. Имам кмета на Склаве, кмета на Иване, отбиваш се Иване, ти настигнеш. Така, имаме и други приятели, добре са дошли. Радвам се много, че сте тук, да знаете, наистина се радвам. Тя попе, живи и здрави да сте и вие, всичките. Значи... И ревна, след малко нека почна да ви кажа. Огромни средства се дариха, аз това ще го кажа на деня на виното, когато наградиме хората, които са дали средства. Миналата година, ако бяха по 500 лева, са от 1000 нагоре. Мога да кажа за Илия Германов, за Борис Пасов, Пъхлев и София и много други. Хора, които бяха поели ангажимент и сладка. Надя Спайсо, нали, как беше там по мъж? Владо Църнелов. Така, Църнелова. Също. И отделно в кутията долка не знам какво се е събрало и как се е събрало. Сега бяхме казали да го приберем по-рано, сега не се взе решение там
ние магазинерката, аз и магазинерката да останат до 24-ти, да видим какво ще има. Това ще е с 2-3 човека. Береме средства да осветиме кръста. Кръста, знаете, това огромно нещо е подарено от семейството Цакови, от Евгений Цаков. Но и Самарджиеви, но трябва да му сложим осветлението, да се вижда от всякъде.
се малце, димче, не задевки со мене, чекай димче, оти изгоре. Великден, ќе те земам за невеста, ќе те носам таму горе на скалина си. За Великден, ќе те земам за невеста, ќе те носам таму горе на скалина си. Zato šepla nežni zaprave. Da osjećam proleta, organiste i polega, možda prolet ja moje obava. Smiri se malce, divče bre, nik zadevki so mene, čekaj dimče, oti izgore. Jano, mome ljubava, Jano, lična devojko, na Velикден, ќе te zemam za nevesta, ќе te nosam tamo gore na Galimanci. Na Velикден, ќе te zemam za nevesta, ќе te nosam tamo gore na Galimanci. Che te zemam za nevesta, che te nosam tamo gore na Galimanci. Na Velикден, che te zemam za nevesta, che te nosam tamo gore na Galimanci.
Захла